Здравейте, здравейте! Искам да ви споделя нещо, което е важно. Важно е да го осъзнаете, да го разберете, че всъщност то е така. Когато си на 20, нямаш необходимия опит. Тепърва живота ти започва за теб. Не знаеш какво искаш, не знаеш какво ще ти се случи. Не знаеш на кой свят си дори. Има много неща, през които да минеш тогава. Има много опит, който трябва да натрупаш. Има много неща, които трябва да ти се случат, за да разбереш някои неща, за да осъзнаеш други, за да разбереш себе си, самият себе си и да знаеш какво точно искаш ти от живота, какво искаш да ти се случва. И живота, който живееш в момента, това ли е живота, който ти самият искаш? Или живееш по нечии други правила, или живееш по нечии други мечти, но не и по твоите. Когато си на 20, си много млад още и неопитен. И тогава има много неща, които са ти неясни. Има много неща, които не разбираш. Има много неща, които си мислиш, че разбираш, но всъщност не разбираш. Има доста неща, които всъщност трябва да научиш. Може и да си мислиш, че ти вече знаеш доста, но всъщност тепърва животът започва да те учи на доста неща, които всъщност трябва да преминеш през тях, за да може да ги осъзнаеш, да ги разбереш, да ги приемеш, да приемеш себе си, че това си ти, че това ти се случва и всъщност защо ти се случва. Но с течение на времето, с течение на годините, ти ставаш един по-осъзнат човек, когато натрупаш опит, когато натрупаш години, например на 40 години, ти вече си осъзнат човек. Знаеш какво искаш от живота и какво искаш да ти се случи, какво не си успял да направиш до момента, кое не ти се е случило и за какво си готов да се бориш. Ти си напълно наясно със себе си. И си осъзнат за много неща. Натрупал си много богат опит, защото ти си минал през някакви неща, които са ти се случили. И тези неща, те са ти се случили, за да може ти да израснеш, за да може да надраснеш себе си, да подобриш качествата си, да подобриш самият себе си и да надградиш като цяло себе си. Ако обаче не си успял до 40 годишна възраст или до 50 годишна възраст това да го направиш, ти деградираш. Ти оставаш в едно положение, в което всъщност се въртиш като омагьосан кръг в него и всичко се повтаря. Няма развитие и там нещата деградират. Просто спираш в една точка и ти си там. Не мърдаш нито напред, нито назад, нито настрани. Ти си стоиш в тази точка и край. Това е в твоята зона на комфорт, в която се намираш, но докато се намираш в нея, ти няма как да се развиваш и да растеш. Няма как да получаваш нещата, които искаш в живота си и които не си успял да получиш до този момент. Разбираш ли това? Затова не се сърдете на младите, които са млади, защото те сега тепърва започват да се учат и животът започва да ги учи на много неща и да ги блъска от всякъде, от всички страни, за да може да придобият опита, който нямат. Не се сърдете и на по-възрастните и на старите хора, защото те пък вече имат натрупан опит. Минали са през доста неща, имат техните осъзнавания, техните разбирания и ако те не се припокриват с вашите, това е защото вие сте на различни възрасти и имате различни усещания, различни разбирания за живота, различни осъзнавания. И ако вие не сте ако вие не вибрирате на една честота, на една вибрация, просто няма как да се разбирате. Ако ти си тук, а другия е по-висок от теб, или пък ти си тук, а другия е по-ниско от теб,
Просто не се получава в взаимоотношенията, независимо дали сте партньори или колеги или приятели, няма значение какво и що. Просто нещата при всички се случват по различен начин, защото ти имаш необходимост точно това да се случи пред теб, за да си научиш уроците, които трябва да научиш. И единственият човек, на който би трябвало да се сърдиш за някога за нещо, е самият ти, на самият себе си трябва да се сърдиш. Не на някой друг. Защото когато се сърдим на някой друг, ние всъщност влизаме в детска позиция, неосъзната позиция. На децата не се дават пари, тогава губим пари, тогава ни намалят заплатата, губим работата си. Оставаме просто без пари, защото в детската позиция имаме пари колкото да преживяваме за единия хляб, за семки бомбонки, както се казва. Така че избягвайте да бъдете в детска позиция, скъпи приятели. Избягвайте да се сърдите на другите. Всичко си правим ние сами. Всичко идва от нас. И то е за нас. Каквото повикало, такова се обадило. Нали знаете тази поговорка? Така че това се случва и в нашия живот. Каквото посеем, това ще пожънем. Това се случва и в нашия живот. Така че надявам се да ме разбирате правилно. Всичко зависи от нас самите. Каквото правим, го правим за себе си, а не за някой друг. Аз съм тук за теб и ще се радвам, ако това, което чу току-що и ти споделих, ти бъде полезно. Остави ме едно сърчице в коментар, за да разбера, че на теб наистина ти е било полезно това, което си чул току-що. Ако мога да помогна на един, на двама, на петима човека, това ще бъде чудесно. Защото моята мисия е да помагам на хората. Те да бъдат по-добре, да се чувстват по-добре и да изглеждат по-добре. Това е моята мисия в живота, така че възползвай се от нея. Ако имаш въпроси, можеш да ми ги зададеш. С радост ще ти отговоря. Аз съм Миглена Стайкова и съм тук за теб, за да ти бъда полезна с това, което вече съм осъзнала, научила и разбрала. Защото живея живота, който искам. Прекрасна и вълшебна, уникална вечер от мен.